Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Мария Владимирова, управител на магазини за цветя. С удоволствие ще ви представя любимо мое цвете, а сигурна съм и на много от вас. Стефанотис, наричан още мадагаскарски жасмин. Както подсказва наименованието, негова родина е Мадагаскар. Въпреки че го наричат жасмин, той няма нищо общо с истинският жасмин. Произхождат от различни семейства. Стефанотисът е лиана, която достига височина 3-4 метра. Затова подходящо е да й подсигурите подпора. Би било изглеждало добре във формата на венец, но всъщност той ще вземе формата, която вие му предадете. Латинското наименование на стефанотисът означава венец, което ясно говори за същността на растението. Стефанотисът е изключително тополюбиво растение. През лятото подходящи температури са 18-25 градуса. Но през зимата трябва да му подсигурите хладно помещение, за да може да цъфне през пролета. Необходимата температура са 13-15 градуса. Поставете го на добре осветено място, но без директни слънчеви лъчи, които ще повредят лъскавите листа. А листата на стефанотиса са изключително лъскави, кожести и овални, с дължина 10 см. Но прекрасното на това растение са невероятно красивите, нежни, ароматни, тръбести бели цветове. Те са с диаметър 2 см и са събрани в кичести малки букетчета. Стефанотисът спада към капризните растения. Необходима му е висока въздушна влага. Пулверизирайте въздухът около растението, а листата от време на време. Важно е да налучкате поливането. Не допускайте почвата да е подгизнала. През пролетно-летния период поливайте умерено, а през зимата – оскъдно. Не оставайте в подложката да се задържа вода, защото тя е пагубна за корените на растението. През периодът на цъфтеж, който трае от пролета до лятото, растението се подхранва с необходимата течна тор веднъж на 2 седмици. Младите растения се присаждат всяка година, а възрастните веднъж на 3 години. Почвата, която се използва, е смес от листовка, чимовка и пясък. Размножава се чрез резници, натопени във вода през лятото. Растението е податливо към листни въшки и власеста щитоносна въшка. Това прекрасно растение е един чудесен подарък. Подходящо е за дома, офиса и зимната градина. Но не го използвайте в комбинация с други растения, защото стефанотисът се нуждае от много пространство и въздух. Поставете го в спалнята, където невероятно красивите и ароматни цветове ще създадат настроение и уют. За днес това беше всичко от мен. До нови срещи!